Здравейте от прекрасния град Зеленогорск. Може би 10-тия град, който посещавам в Русия. И за 10-ти път съм с отлични впечатления. Невероятна красота, невероятна чистота. Това го казвам на опадъчната част от нашето общество, на идиотите, на евроидиотите, които повтарят някакви нелепи клишета и лъжи, свързани с Русия, че едва ли не извън Москва няма живот, че са в трагично състояние, че са много закъсали, че нямат течаща вода, че имат външни туалетни. Това предимно го казват разни нещастници и селяндури по менталитет, не по происход, селяндури по душа, които самите те са с външни туалетни и след като са дошли в София, опитват се да се интегрират по най-бързия начин и повтарят разни нелепи клишета, свързани с Русия. Точно на тези нещастници искам да им кажа първо да дойдат в Русия, да видят за какво става въпрос, да обиколят няколко града, не само големите градове, и едва тогава да си казват, да повтарят тия нелепи клишета, свързани с тази велика необятна страна, в която човек, българин, може да се чувства само и единствено като у дома си. За хората, за менталитета на хората да не говориме. Само единствено комплименти мога да кажа за тази държава, просто не ми се прибира в еврокочината, каквато ни сътвориха нашите евроидиоти.